Силикон за рай. Натика, готово. Ето, сега да занесем това вкъщи. Хайде. Не мога да повярвам. Как ще го мъкнем? Нямам представа. Представа нямам. Помогни ми да го изваде. Ох, Натика, ако имах един пистолет, ако тия типове държаха тук пистолет, да сме го отворили още сега. Обаче няма. Няма. Помогни ми да го измъкна. Ната. Полека. Как върви? Ами, добре. Беше пълен ужас. А Кателина и Джесика? Тренират на полигона. Чудесно. Колко агенти намерихме? Преди да кажа колко, трябва да заявя, че беше голямо неуважение. Кога сме подбирали жените кандидати според големината на градите им, моля ви? Да, знам, че това изискване беше изненада за всички, но се прави. Питам ви, каква е целта на внедрения агент? Да изглежда като останалите, нали? Чудесно! Тогава няма защо да обсъждаме тази тема. Колко агента имаме? Около 6. Представите ли си, като им кажем, че да участват в кастинг? Направо се чудя как ще позират. Като някой фрецли, като имам предвид опасността на мисията. Слушайте, агент Пинилио, не им се чувствайте толкова. Не им се чувствайте, защото и вие ще идете. Бекекс, моля ви. Това е заповед. И друго. На агентите, които сте повикали, искам да им внушите, че не идват на кастинг, а на конкурс за красота. Ами да. Само това остава. Извинете, но наистина не мисля да се показвам по-бански, докато тези двете ме оценяват. Бекекс, това вече е лудост. Хоте и какво? За кое? Как за кое? Нима ще се влачим така до квартала. Не знам, Наталия. Не, разбира се, че не, но Наталия, нали знаеш, че не бива да взимаме такси с това, което носим? А, не бива. Какво от това, ако вземем? Не, Наталия, не. Не забравяй, че носим нещо много важно. Топ секрет, както се казва. Идва такси. Но Наталия, не дай, Наталия! Такси! Това такси е малко, Наталия. Какво ще кажем на човека, като вдигне куфарите и види колко са тежки? Да става каквото ще, хота, няма да мъкна повече. Наталия, много е малко таксито, няма да влезе. За къде? Квартал Галан. Дайте единия. Не, спокойно. На нея и помогнете с другия куфар, за мен не се тревожете. Наталика, полека. Не така. Ще ме смачкаш целия, Наталия. Не. Дайте да ви помогна. Не, благодаря много. Нека помогна. Спокойно, Наталия, дръпни се. Аз ще го бутна. Какво носите там, да не е труп? Е, много смешно. Не е труп. Не, господине, части за компютър. Двамата работим с части за компютри. Да, двамата работим заедно. Да, купуваме и даваме. Хайде, хота, давай. Не, по-добре мини отпред. Благодаря. Много е вкусно. Много. Какво ще кажеш за още една снимка? Добре, пак снимка. Да, друга. Но тук. Скута.
Хайде, скъпи! И една целувка! Видя ли? Ама, че сте хубави! Фотосесия! Хубава двайка сме, нали? Страхотна двайка сте! Дай пак, хайде! И раз... И два... И... Три! Без да го разливаш! Много се развълнува, Торихос! Сега като кажа три, пием на екс! Трите от една чаша! Да! И после се връщаме в апартамента! Тази за мен ли е? Цялата! Добре, сипвай, така, да видим. Да долеем? Не. Така, на здраве. Не, чакай. Може ли е до туалетната? Много ми се ходи. Ходи ти се! И аз! Заразно е! Да. Да не го правите колективно. Нека първо да се чупим. Точно така. Едно... Две... Три... На здраве! Сега се връщаме. Няма да се бавим. Не ми казвай нищо. Видя ли ги? Да. Вече ги виждам по-добре. Изгори ми гърлото. Аз ли съм единствената глупачка, която глътна ликьора? Да. Защо не ми казахте да не го правя? Защото ни беше пълна устата, Лина. Това го научихме в бара и го показахме на Каталина. Това е начинът да не се напиеш и да не съжаляваш после. Добре. А сега какво следва? Ох, Лина, трябва да излезем от тук. Да. И да видим дали Хота и Наталия са изпълнили тяхната част. Густаво Боливар, Кармен Вилелобос, Катрин Сиачоки, Мария Фернанда Йепес, Айлин Мухига, Хуан Диего Санчес, Фабиан Риос, Грегорио Перния, Гилермо Кинтаниле, Алехандра Пинсон, Линда Балдучи и други. Сценарист Густаво Боливар. Оператори Хуан Пабло Пуентес и Едгар Нейса. Музика Мигел де Нарваес. Режисьори Рамиро Менесес и Мигел Варони. Силикон за рая. Хота, стига вече! Хота, престани! Не се мъчи повече! Наталия! Отивам да спя, имам нужда от почивка. Не, Наталия, как така си лягаш?
Трябва да го отворим най-после. Я, Наталия, по-добре ми помогни. Извади една бургия. Там отзад в кутията е. Хота, за Бога. Хота, няма я. Хота! Къде е? Там долу, в една кутия. Тук има само мръсни дрехи. Затова я сложих там, да не ми откраднат. Всичко да изядеш. Майчице. Господа, ще желаете ли друго? Да. Кондоми. Много, много, много кондоми. Моля. Много кондоми и една стая. Донеси още една бутилка. Ясно, да, господа, да. То си помисли, че ще си легнем с него. Внимавай, Лина. Чакай, чакай. Наведете се. Натика, почти пробих дупката. И сега какво? Не знам, Ната, не знам. Ами да, разбира се. Да видим дали ще стане със силата на звяра. Звяра? Да, Наталия. Звярат е оня мощен мотор, който държа там отдавна. Помогни ми, Натика. Помогни ми да вдигна сейфа. Моля те. Пак ли ще го теглим, Хота? Да, да, колкото пъти е нужно. Моля те, помогни ми да го вдигна. Хайде. Не. Наталия. Благодаря, Наталия. Ами ако наистина са луди, ех да имаше едно джакузи. Нямаш ли джакузи в апартамента? Не приемат долари. И ми спряха водата. Това е. Няма вода, няма джакузи. Да, приятелю. Така е. Ей, какво ще кажете, господин офицер? Добре ли стреляме? Джеси, какво? Не исках да мисля за това, защото напоследък преживях по-лоши неща, но... Марсиал не се е обаждал. Нито Пеламбре. Помнете разберат дали съм жива. Какво се оговорихме, Каталина? Че няма да споменаваме името му. Още по-малко това на Пеламбре. Или искаш да ги хванат? Не, разбира се, че не. Добре, тогава не бива да ги споменаваме. Още по-малко да им звъним, защото ни подслушват телефоните. Влезте, госпожици. Представете ли си лицата им, когато разберат, че сме духнали? При това са пияни. Хайде по-бързо, Химена! Щупи ми се токчето и едва ходя. Боже мой, все на теб! Чакайте! Химена, стига си кленчила! Никога ли не ти се е случвало? Наталия, не се тревожи, този път ще успея. Ще внимаваш, нали? По-леко, Хота, по-леко!
Хота, не форсирай така. Колко пъти да ти казвам? Хота! Не форсирай толкова! Хота! Хота! Колко пъти ти казах? Вижте сега! А моторът? Наталия, гърбът ми! Предупредихте, Хота! Предупредихте! Ната, помагай! Ще остана инвалид, Ната! Ами като не слушаш... Полек! Колко пъти ти казах, Хота? Китката! Китката! Коя китка? Китката тази! Виж какво стана с мотора! Хота! Колко тежи този мотор? А представиш ли си колко ще струва ремонта? Нориега! Къде са момичетата? Много се бавят! Какво ли правят? Да идем да видим. Не, чакай. И аз си представи, че правят разни неща заедно трите. Ами ако са бисексуални, не ги ли видя как се гледат? Снимки, целувчици, според мен тези целувки си бяха за тях. Прекараха ни. Нима? Да. Имат вид на хитруши. О, да. Страхотни са. И сега в апартамента... Господа? Донесох ви кондомите. Какво? Тази бутилка е за после, когато дойдат. Гледай и ще видиш. Извинете. Да се обадим на Наталия. Ало? Наталия, Химене! Успяхте ли? Не, още не сме свършили. Опитахме се да... Хота, откачи. Съвсем полудя. Хота! Хота! Господи! Хота! Боже! Ната, удари ме ток. Виждам тунел. Хота! Какъв тунел? Ами, казах ти. Казах ти. Наталия! Не, не се чува нищо. Не, момичета, тези пари са направо проклятие. Да, като нези, които получихме с Венеса и Каталина. Добре, стига сте приказвали. Да тръгваме, че Наталия беше много притеснена. Добре. Ето с какво ще се върнем. Господине! Господине! Господине, спрете! Пола, ела от тук! Господине! Може ли да ни закарате? Къде е агент Пиниля? Вие как мислите? Издирва най-опитните и надарени агентки от въоръжените сили. Полиция, войска и флот. Господин Бекекс, именно за това говорихме с Каталина. Сега на конкурса ще трябва да изберем 5 жени, които да дойдат с нас. Вижте, да сме наясно. В момента вие решавате, но само за тази част от мисията. Каква ирония, нали? Ние да учим жените от властта как да се държат като компаньонки. Страхотно. Ако ни видят приятелките, ще умрат от смях. Да. Момичета, това бяха те. Сигурно се връщат вкъщи. Добре, че Хота и Наталия са си тръгнали отдавна. Хайде, карайте, карайте! Господи! Мислиш ли, че са у Бирджи на апартаменти? Разбира се.
И ме яд, че се хванахме, ние, които сме полицаи. Разбирам да бяхме друго. Нека не се лъжим. С тези три кукли всеки би се хванал, дори и папата. До тук сте, момичета. О, господине! Много благодарим. Скачай по-бързо. Благодаря. Хайде, момичета! Бързо, обади се! Да се обадим на Наталия. Хайде по-бързо! О, не! Не, какво ли е станало сега? Не, Натика, не се тревожи. Няма да правя повече глупости. Ти си върви вкъщи да се изкъпеш, да си починеш. Имаш нужда. Тръгвам, но ти не прави повече щуроти и стоя сейф. Не, няма. Ще измисля друг, по-добър начин да го отворя. Пази се. Добре, чао, Натали. Боже, това, което съм намислил, не е щуротия, не е? Да. Ще се изкъпя и ще ида в църквата. Господи, моля те, нека всяко дело, с което се захвана, от тук нататък, да сполучи. Трябва. Божията помощ. Изкъпвам се и тръгвам с сейфа. Да. Тая Наталия само пречи. Наталия, казах ти, че... Здравей. Ти ли си Хота? Да. Защо? Ами, търся баща си. О, не. Не, не. Не, не, госпожице, преди всичко аз не съм баща ви. И второ, мисля, че съм стерилен. И трето, не искам повече проблеми. Знам, че не сте баща ми. Но го търся и ми казаха, че сте му приятел. Ясно. А как се казва баща ви, ако мога да знам? Рамиро. Казва се Рамиро. Рамиро? Не, не познавам никакъв Рамиро. Сигурен ли сте? Да, сигурен съм. Казва се Рамиро Тъмния. Знаете ли къде да го открия? Влезте. Благодаря. О, Боже. Заповядайте, седнете. Госпожице, извинете, че ви посрещам така, но нямате представа какви трудности и проблеми имах напоследък. Искате ли захар?
Не се тревожете. Така, да се върнем на темата за баща ви. От кога не сте го виждали? Всъщност не го познавам. Разделил се с майка ми, когато аз... Постоянно разпитвах майка ми къде е татко, къде мога да го намеря, докато накрая ми каза, че живее тук, в квартал Галан. И за това дойдох. И се надявам да го намеря. Да. Дали нямате негов телефон или адрес, където мога да го открия? Изпотиха ми се ръцете. Имате ли? Не. Не, не, нямам. Може ли да ми дадете една секунда да се преоблека, че ми е неудобно и веднага се връщам? Да, спокойно, не се тревожете. Чувствайте се като дома си, госпожице. О, Боже. Божичко, Боже мой. Боже мой, какво да правя? Пак проблеми. Боже, кажи ми какво да й кажа. Боже, че умрял нене. Щом не го познава, момичето ще получи инфаркт. Боже мой, какво да правя? Боже, помогни ми. Каква става, Нориега? Не може да бъде. Не може да бъде, братле. Как може да ни свърши бензинът? Де имаме толкова пари, че да купим бензиностанция, ако искаме, и да ни се свърши бензинът? Не. Торигус, кога минава влакът? Госпожице, баща ви е в Африка. Да, да. Той отиде да храни гладуващите деца. Боже, къде беше? В Утопия. Той е филантроп. Не, не. Не, хота. Не, не, не. Госпожице. Госпожице. Баща ви е в Европа. В Хюстън. В Европа. Не, не. Хюстън е в Централна Америка. Къде беше Хюстън? Хюстън, Хюстън. Хюстън, Хюстън. Хюстън. Боже, Боже, какво да правя? Сега само остана да дойдат полицаите, да ме търсят и да ме тикнат в затвора за това, че съм отмъкнал сейфа. Боже, Господи. Никога нищо не ти хрумва. Все аз трябва да търся изход. Какво искаш да правим? Обади се на най-близкия полицейски пост да ни пратят някого. Нямам минути. Ти имаш ли? Не може да бъде! Готово. Вече съм готов да ви кажа какво се случи с баща ви. Ще ви кажа. Как така? Какво е станало с него? Вижте, вижте, госпожице, баща ви сега е много по-добре. Тоест, не че живее по-добре, но да, да, да. Госпожице, баща ви почина. Но как така? Дойдох до тук само за да го видя. Сигурен ли сте? Да, да. Разбирам, че сте дошли за да го търсите и знам, че е тежко, но... Повярвайте ми, не ми е лесно. Да, разбирам ви, но мога само да ви кажа, че баща ви беше добър човек.
Крадеш ли ме, нещастнико? Не, шефе, простете ми. Моля ви. На колене. Не, господине. На колене. Ако ще стреляте, предпочитам да умра прав. Спаси се, защото днес, дъщеря ми, има рожден ден. Това е най-важният ден в живота ми. Благодаря. Пей, честит рожден ден. Плувай! Не искам да те виждам повече. Но, шефе... Хайде, изчезвай. Плувай! Моля ви, шефе! Плувай! Шефе! Щом е бил толкова добър, защо не ме потърси? Не, не, не. Търсил ви е? Може би... Майка ви не е дала да се видите. Нещо е станало... Но мога да ви уверя, че баща ви винаги, до последния си ден, мислеше само за вас. Имам дъщеря Хота и отдавна не съм я виждал. Защо? Не знам, но искам да я откриеш и да й дадеш пари. Намери я, Хота. Госпожице, за доказателство, че не ви лъжа, чуйте ме, аз съм единственият човек на света, който знае, че тъмния има дъщеря. Но като си помисля, тъмния не е прякор за добър човек. Е, да, не е. Не му викаха така, защото е имал лоши намерения. Не, кръстиха го така, защото беше потаен. Освен това, беше мургав, беше добър и малко хора знаеха за живота му. Вие явно знаете повече. Ами, да, сравнително. И то, защото бяхме партньори. Добре, момиче, госпожице, важното е, че се появихте. Да, той ми поръча да ви намеря, а аз не знаех нито къде да търся, нито нищо. И още нещо, госпожице... Последното желание на Рамиро беше да ви остави в наследство каквото имаше. На мен? 3 милиона долара. На мен? Трудно е, знам, че е трудно. Това са много пари. Да, така е, но... По-сериозният проблем е, че... Погледнете. Сега са тук, в този сейф и... Как ли не опитах, но не можах да го отворя. Как така? Ами, използвах чук, бор, машина, резачка. Остана да ида при свещеника да го помоля за помощ. Не, искам да кажа как баща ми е събрал толкова пари. Откъде има 3 милиона долара? Какво е правил? Нориега! Идва! Какво? Идва! Кой? Влакът! Какво ще правим? Какво ли? Ще бутаме, човече! Пусни спирачката, бързо! Трябва да си изхъбя минутата. Какво става? Защо не идва кола? Тръгнала е, но има задръстване. Ще се наложи да поизчакате.
На разходка ли сте тръгнали? Хайде! Господин капитан, на колата... Колата ли? Остани да я пазиш. И ти с него. Хайде, хайде! С баща ви направихме този автосервис. И не случайно, госпожице, ние бяхме по-добри от всички. Вижте, не искам да ви обидя, но аз живея в Богота. Уча право и съм сигурна, че с автосервис не се печелят 3 милиона долара. Освен това, майка ми не искаше да се запознае с баща ми, защото твърдеше, че обича лесните пари. Лесни пари ли? Не, госпожице, вие бъркате, защото по-честен от баща ми няма на този свят. Не познавам по-честен човек. Може би, знам ли, запознали са се много млади и майка ви се е настроила, намразила го е и е останала с лоши впечатления. Нещо се е случило, нали? Е, да, може би. Но все пак съм убедена, че със сервиз не се правят 3 милиона. Не, да, не. Не се печели толкова, но има дни, госпожице, когато просто късметът работи. Добре, да, госпожице, мога да ви обясня всичко, но ви моля да наминете до вечера, защото трябва да ида при свещеника за една услуга. Не, няма да мръдна от тук, докато не ми кажете откъде баща ми имал 3 милиона долара. Трябва ни подиум. Моля ви се. Спокойно. Исках само да ми дадете химикалката. Моля ви. Хиляди благодарности. Както казах, ще ни трябва подиум или сцена, която да се монтира в градината, за да е всичко по-хубаво. Ще ни трябват и гримьорни, защото е важно да има място, където кандидатките да се преобличат. Моля ви, госпожице. Спокойно. Не е нужно да правим истински конкурс. Не е нужно, разберете го. Защо не? Това ще е един истински конкурс. Агент, Бекет, Брекет или както се казвате. Защото трябва да оценим физическите и социални умения на кандидатките. Защото ако дойдат като пушки, край, излизат от играта. Това, което казва Джесика, е точно така. Тези мъже са много взискателни към жените, които имат до себе си. Ние знаем, че агентките са много добре подготвени, но знаем и какво тези мъже харесват. Разбирате ме, нали? Извинете. Влезте. Дойдоха кандидатките, които ще участват в конкурса. По-бански са. Добре. Благодаря, агент Пинили. Ще ги видим ли? Да, аз съм първа. Каталина, ще е по-трудно, отколкото си мислех. Това са най-привлекателните и добре подготвени жени. Да, всички са много хубави, но според мен им липсва малка подробност. Как да се представят, как да се пласират? Малка подробност? Не, няколко подробности. Ще го кажа направо. Първото, което трябва да направим, е да махнем тези остарели бански. Агент Бекет, трябва да купите бански от две части и да са цветни. Ако наркобароните ви видят така, ще ви прережат с резачка и отивате направо в реката. И трябва да се научите да стоите, момичета. Така приличате на мъже. Да се представяте, да сте по-секси. И аз не знам, да имате повече стил. И всъщност какво следва, да идат на пазар? Именно. Това ще е най-скъпата акция в историята.